В днешното видео ще разгледаме група от справки за мениджъри в Microinvest Squad Pro. От меню Справки избираме Менеджер на справките. В него има подредба от справки, които са подредени по категории. Ще разгледаме категорията Операции. В операциите ще разгледаме подкатегория Продажби. Първата от справката, която ще разгледаме, е групирани продажби по стоки. Тази справка е интересна с това, че всяка стока за периода участва само на един ред. Можем да изберем период от 1 октомври до 31 октомври, като обърнете внимание, че справката е много гъвкава, тъй като в нея може да се избере и час. Това ни позволява да изберем от днес сутринта в 8 часа до вечера през нощта в 4 часа. Така можем да хванем повече от един ден, което е много удобно за магазини с 24-часов работен ден или ресторанти. Когато активираме справката, тя излиза с няколко колони. Интересното в тази справка е, че всяка една стока участва само с един ред, без значение колко пъти и на колко партньора е била продадена, като количеството, доставната и продажна стойност са сумирани. Това ни позволява да изберем определен артикул и от него да видим, че за периода, който сме задали, имаме продадени общо 32 броя с такава доставна стойност и съответна продажна стойност. Справката е много удобна, тъй като позволява на мениджърите за определен период да получат общата стойност на продажбите на една стока. Нека сега да разгледаме следващата справка от списъка. Справката, върху която ще обърна внимание, се нарича комисионна за потребители. Тя е следваща в списъка. Справката е специфична с това, че за определен период, който може да зададем, можем да определим процент, който ще бъде начислен като комисионна. Това е много удобно за потребители, които работят на процент. Съответно, те могат да бъдат създадени в определена група, например оператори, които работят на процент, или по други критерии от номенклатурата на програмата. Когато активираме справката, тя излиза с няколко колони. Името на потребителят, съответно оборота, който той е направил, процента, който ние сме задали и комисионната, която той ще получи. Справката е удобна с това, че може да бъде експортирана в Excel, съответно може да бъде прехвърлена в ТРЗ отдела на фирмата или да бъдат направени допълнителни действия върху нея. Ако съответно различни потребители имат различен процент, то на предишната стъпка на справката можем да разделим потребителите по групи и за всяка група да зададем индивидуалния процент. Третата справка, която ще разгледаме, се нарича продажби за два периода. Продажбите за два периода е много интересна справка, тъй като тя ни позволява да съпоставим продажбите между първи период с продажбите във втори период. Сега нека да изберем за първи период месец октомври 2019 година. Ще посочим края на този месец. За втория период ще зададем същия месец, но вече 2020 година. Избираме същия период за край. Ще пуснем за всички обекти, без да ограничаваме групи от стоки. Задаваме изпълнение на справката и виждаме съответно голямо количество колони, които се получават. А те са продадено количество за първия период, продажна цена за първия период и същите стойности за втория период. С цел по-лесно разчитане на справката, ще включа безнулеви стойности, така че да видя само стоките, които са имали продажба в единия или в другия период, или в двата заедно. Също така е много интересно да включим разместване на колоните, където в момента, в който ги включа, аз ще направя така, че продаденото количество за втория период да бъде до продаденото количество за първи период. Съответно, мога много лесно да видя какво е било количеството за единия период и какво е било продаденото количество за втория период. Същото нещо мога да го направя с продажната цена, доставната цена, съответно надценката за единия и втория период. Справката е интересна,
тъй като ви позволява да сравните два периода и да разберете как се развивате. Например, тук имаме развитие във втория период, в определени позиции обаче имаме спадане във втория период, а в определени позиции имаме драстична промяна в цените. Съответно, в единия период сме предлагали на една цена, в другия период предлагаме на друга цена. Абонирайте се за нашия YouTube канал, присъединете се към нашата Facebook група и следете публикациите ни в социалните мрежи. Благодарим ви!